Тук ама е то може да почне тук. Това е дума точно за начало, за нашия протест, за живота като цяло. Черно или бяло, някои го виждат цветно и не се ограничават между град, между планетно. Съответно ще говоря по въпроса, защо душата на човек е гола и боса. Няколко коза, да, кажи дали влияят такива като нас, те не могат да се траят. Се стараят, що трапа е начин на мислене, начин на живот е просто начин на записване. Рап живея, рапирам, а не пея. Предпочитам да не мразя и обичам да се смея. Не да оцелея лек, искам да живея. Да бъда бурен огън, нека пламъче да тлея. Като от зелена фея, димът ще си замине, но нашия рап никога няма да изстине. Просто няма как. На бита на лита. Прота не сме, но сме истински поне. Не използваме припеви, използваме бири. И сме винаги усмихнати. Стоим един за друг, за рапа давам труд. Не искам да съм груб, в града ставам луд, а в гората се почивам. Рима като бира наливам, сутрин рано заспивам. Ползвам бита, за да се наситя и после да ви сипя. Рапа няма да сменя с политика никва. По-добре да хвана старата мутика и да си сея конопа, без на гости да ми идва геде бопа. Часовете си текат, а дните си вървят, а интригите растат. Върти ли се светът или парите го въртят? Мир на прахът, хората говорят за гърбът. Не предавам стилът, казвал и доказвал много пъти. Представям мен и града си, бита с рими ръсим. Толкова истински, краката ти са къси. Всия се пъчи, дисна кичати. Те с които високо хвърчат, лесно ще се задушат. Забъркани по бърканото време, заблудено племе. За вас не ми дреме, за вас не ми дреме. Всичко случва се добре, щом уважаваш. Ако унижаваш, дисреспект получаваш. Няма да говоря кой става и не става. Важно кой е зад категория човек застава. Кой на римите смисъл дава и кой се крие зад празнодумната ограда. Ако дори и текстът ти е ГМО модифициран, по-добре от рапа да си здраво абстрахиран. При нас оценяваме естествени неща. Дръж на думата, която сам си обеща. Като радиоактивна бомба и омразата, която узурпира твоята глава. По-добре е дръж на страна негативните снаряди. Ако искаш колаборация с моите бродяги, 2016 година все още здрав рап има навсякъде ядро. Във всеки български град живее мъдро. Нищо че си още млад, нищо че си още млад.